Браво, Тонка. Браво, Роман. Чакай си, Редо. Браво, мам. Гледай. Браво, Бони. Браво, Брунка. Жени, отивай да тъсиш глава. Браво, Бони. Чаля, отивай да тъсиш глава. Чаро! Чаро! Тъси. Аз викам. Дай му. Браво, Жени. Ама така патента не съм съгласна. Не съм съгласна на едно патент. Браво. Извади го. Не, там Брунка. Тъси. Не. Стрига, бе. Тъси.